И здравейте хора, аз съм Лили и днес в този клип ще ви покажа моите любими книги. Направо нека започваме. Така, на първо място е не една, а цели 4 книги. Точно така, това е трилогията на Холи Джаксън, въпреки че има четвърта, това е бонус книга. Трилогията на Холи Джаксън, A Good Girl's Guide to Murder. Просто за всеки като мен, който обича да чете криминални романи и просто криминални книги или хорор, това са книгите. Това са книгите и сега ще ви кажа във всяка една за какво горе-долу се разказва. И да нови грабнат и да ги прочете, защото със сигурност няма да съжалявате. Така, първата книга, A Girl's Guide to Murder, тя се разказва на момиче Пип, която е ученичка и доколкото си спомням имат да напишат някакъв доклад за края на годината, някакъв проект. И тя решава да вземе един разрешен случай на техния град. Ученичката Анди Бел е била убита и всички смятат, че е сторено от гаджето й, Сал Синг. И понеже той е от индийски происход и е с по-тъмна кожа, всички мислят, че той е виновника. И след това мистериозно се е самоубил. И всички си мислят, че случай е решен, но тя, понеже познава Сал и много добре знае, че той не би го направил, започва да разкрива случая, разпитва хора, намира улики. Просто уникална книга. Искам и се да прочета за първи път отново. Ще си заслужава плот твиста. Просто уникален. Просто уникален. Хора, моля ви прочетете тази книга. Така, втората книга. Good Girl, Bad Blood. В нея се разказва, след като тя разрешила случая, братът на ней много добър приятел, Конор, изчезва. И никой не знае къде е. Последно е имало, ако мога да го кажа, празник на града и там минувачи граждани са го видяли. След това той изчезва. В тази книга пак тя намира улики, разпитва хора. Забравих да спомена, в първата книга много ревах, тук също доста ревах. Да ревеш на криминални романи, да, нормално за мен, просто хора много си струва. Да, тя просто ще разреши и този случай отново. Забравих да кажа, че има и любовна история в тези книги между Пип и Рави. Просто couple goals. Уникални са просто и двамата обожаваме. Третата, As Good As Dead, пак на Холи Джаксън, както казах, това е цялата трилогия и бонус книга след това. Пип има сталкър и тя намира връзка с сериен убиец, местен сериен убиец. И този някой все изпраща съобщение и пита, нали, кой ще те търси, когато ти изчезнеш. Както разбираме в предните две книги, тя постоянно се занимава с такива случаи и иска да помогне на хората и да ги намери и да раздава правосъдие. И да, просто няма да ви издавам повече. Тя бива намерена от нейния сталкър, но плот-твиста е огромен. Как на всички книги просто. Много грабваща, просто това е май 500 нещо страници, обаче зачете за дни, за няколко дни. Буквално, ако сте свободни, имате свободно време, още по-малко може и за ден-два да я прочетете. След това Killjoy, това е бонус книга към трилогията, която не се разказва за нищо свързано с случаи, но просто Пип, това е преди всичко да се случи. Преди това тя да започне да разследва случая с Сал Синг, да се съюзи с Рави, който, забравя да кажа, Рави е брат на Сал Синг и той също не вярва, че Сал е извършителя на убийството и така се съюзяват, както казах, между тях е любовната история. И тя просто е на парти с нейните приятели, но не какво да е парти, нали, като Murder Mystery Party и там се приготвили като игра и трябва да разберат кой е убиеца. Интересно е, хареса ми на мен, прочетох и за 1-2 часа, много беше интересна, въпреки че няма нищо общо. Аз, който прочете тази, ще знае защо исках продължение на тази книга. Трябваше ми продължение, но за жалост, такъв беше края. И да, това също ми е много любима книга. Следващата, отново на Холи Джаксън, просто хора, това според мен е най-добрата авторка. Нейният жанр се казва Young Adult, т.е. това е, нали, като за тинейджери, така да го кажа, криминалета. И това се разказва за 6 приятели, които отиват на някакво пътешествие. Мисля, че има организирана училищна екскурзия и те решават да отидат с кемпер, който е на вуйчето на едно момче, не помня, и с 6 приятеля.
но някой им пука гумите. И те остават в нищото и ги заплашват и просто са затворени в този кемпер, бус. И плот твист също. Просто такъв плот твист, толкова плаках на нея. Тя също заслужава да се прочете. Просто и също много смешно, защото до последното се чудих, защо се казва Five Survive. Те са 6 Five Survive, 5 оцеляват. И не можах през цялата... Чак на края на книгата си защо е Five Survive. Тя също много си заслужава да я прочетете. Аз съм ги взела на английски, има ги и на български. Но аз предпочитам да чета книги на английски, защото са ми по-интересни, въпреки че следващите 2 книги не са на английски. Така, hands down, най-добрата книга на Агата Кристи. Това е 10 малки негърчета, която вече са сменено заглавие, те бяха 10. Уникално. Прочетох я за 3 дни. Тя не че много дълго, обаче за 3 дни я прочетох. Просто, вие разбирате ли, аз не можех да я оставя. Толкова беше интересно, нямаше някакъв момент, в който да кажеш, това е много скучно, не мога да го чета. Не, през цялото време си натръни. Просто уникална книга, даже сега като я гледам се чудя дали да я почна наново. Въпреки че в момента чета, след малко ще ви я покажа, чета друга книга. Аз така започвам доста книги и аз съм човек, който ако не ме грабне книга, изобщо не я довършвам. Имах една Пациент 488. Мисля, че така се казваше. Това е най-гадната книга, която може да съществува. Някакви съвсем ненужни детайли се обясняват страшно дълго време. В смисъл 2-3 страници, а някакви съвсем важни неща, които човек наистина иска да разбере как се случват, са с по няколко изречения обяснение и просто не можах да я довърша и я подарих, защото просто ме дразнаше как ми седеше на шкафа с книгите. Аз имам доста книги. Тази просто не можех да я оставям. 10 човека на един остров и нали, в началото имам песничка, 10 малки негърчета, забравих я, похапваха добре, задави се едното, сега са 9-те, 8 малки негърчета докъсно поседяха, не знам, забравих песничката и всеки мистериозно умира по същия начин, по който е песничката. То е песничка, която нали, в книгата е от доста отдавна. Уникална книга, просто прекрасна, аз нямам думи за нея. И дойде време за последната книга, това е Не без дъщеря ми, която е по истински случай. Невероятна книга, даже правих презентация за нея, мисля, че в 10-ти клас. Да, по-английски. Тя се разказва за една жена, която е американка и в Америка се жени за иранин. Имат си дете и детето има някъде на 7 годинки, може и по-малко, и те са жени от доста години. И той и казва как нали, семейството искат да видят детенцето, Махтоб се казва, и трябва да отидат в Иран поне за 2 седмици. Тя се съгласява. И когато отива там, обаче мъжът почва да се държи много агресивно, крие им паспортите, не им дава да се приберат в Америка. И по много мъчителен начин цялото семейство я тормозят, той се променя, той преди това се кълне в Корана, че повече няма да я насилва, но той я заключва и тя отива в шведското посолство, иска помощ, те казват, че понеже е жена за иранин, няма как, тя се води иранска гражданка и няма как да се прибере и минава през толкова мъчителни неща, за да избяга отново в Америка с дъщеря и просто прекрасна книга и то даже по истински случай, тя е доста старичка. Това е... Не знам коя година е издадена, честно казано. Да, много стара. Заслужавайте да прочетете. И така, хора, това бяха моите любими книги. Надявам се да прочетете поне една от тях, защото наистина всички си заслужават. Всички ще четат много бързо, много са интересни, няма някакви скучни моменти. И да, обичам ви, чао!